Здравейте, скъпи приятели! Таня Иванова съм от счетоводна къща MBD и искам да коментирам някои промени, които са съвсем нови. Те са вписани в Държавен вестник брой 38 и са в сила от месец май 2014 година. Първата тема, която ще разисквам, е свързана с промените в всеизвестната на всички търговци наредба H18 от 2006 година, която регламентира начините и възможностите за извършване на търговската им дейност чрез фискални устройства, като вече в нея има и една промяна. Тоест, дадена им е правна възможност да издават фискален бон, който да е в електронен вид. Тази промяна в наредбата се прави във връзка с предходната промяна, която преди коментирах в Закона за данък добавена стойност, която е в сила от 1 януари 2014 година. Тя позволява на всеки един търговец да може да извършва продажби, които да бъдат чрез издаване на фискален бон в електронен вид. Какво трябва да знаем, за да можем да се възползваме от тази промяна? Първо искам да уточня, че това не е задължителна промяна. Тя е с пожелателен характер и просто дава една правна възможност на нас, ако искаме да се възползваме от нея и по този начин да извършваме търговската си дейност. В тази връзка в наредбата са регламентирани условията за лицата, които ще извършват тази дейност по този ред и начин, на първо място, и на второ място, редът и начина, по който ще трябва да бъде предоставен по електронен път този фискален бон на лицата, които ще го получат. Първо условие. Дружеството ви трябва да използва в търговския си обект такъв софтуер, който да е включен в този прословут списък на НАП, който е по член 118, алинея 6 от ЗДДС. Знаете, коментирала съм го преди, че Националната агенция по приходите има такъв регистър, в който са вписани в софтуерите, които са актуализирани и направени съгласно изискванията на закона и които можете да ползвате и които в крайна сметка ще ви дадат тази правна възможност да издавате фискален бон в електронен вид. Това е първото условие, на което трябва да отговаряте. И второто условие, което е дружеството или вашата фирма трябва да разполага с данните на клиента, към който издава този фискален бон в електронен вид, за да може да ги впише в самия него. В член 53з се създава алинея 17, която регламентира начинът и редът, по който трябва този фискален бон, електронно генериран, да се предостави на нашия клиент. На първо място той трябва да се предостави на деклариран електронен адрес или на мобилно приложение, предоставен от него сайт. Допуска се фискалните устройства да извършват и сторно операции на такива електронно генерирани фискални бонове. В тези случаи, в крайна сметка, операцията се извършва по същия ред и начин, по който се извършва сторно операцията с обикновен фискален бон. Не трябва да се забравя, че е задължително в търговския обект да имаме възможно най-видно место, поставен надпис, в който да имаме информация, че се издават и електронно генерирани фискални бонове. И да не забравяме, не на последно място, при поискане фискалния бон би следвало да можем да го издадем и на хартия. Надявам се, че ви бях полезна с първата част от тази тема.